този епизод ще видите. Да, тогава мъпа не сме разговаря с мене. Вената ти излезе, успокой се. Ти точно не ми говори за ум. Майка му да бе! Не ма карай, че аз да викам! Ами, скандалче, най-интересният ден от престола ми в къщата. Спора върви към песници след малко. Не, не, няма интриги, няма да правиш. Кефе съм, че са видя нейната тая страна. Не, защото аз мога да ти кажа всичките причини, поради които не те харесвам. Също така, смятам, че е доста глупава. Аз много се радвам, че стана така. Сега ще ти кажа защо. Защото много маски паднаха. Цялата караница с случката, която стана, просто се натварих от това и... А това стана скандал за секунди. В смисъл, аз не съм очаквал подобно нещо да стане. Здравейте и добре дошли в къщата на инфлуенсерите. Днес ще има голям скандал. От сега ви предупреждаваме. Ще видим втората част на гласът на къщата, където Митко има мисия да бъде груб. Мисията е само негова и с нея би спечелил кредити и подправки. Да видим дали ще се справи. Преди това да ви напомним да се абонирате за канала, да последвате Instagram и TikTok профилите на предаването и да станете членове за бонус съдържание. Нека видим как изпълнението на Габриела и оценката на журито стана повод за тежки словоизлияния. Приятно гледане. Предаването «Гласът на къщата» продължава и е ред на Габриела да покаже своите певчески умения, което ще се окаже в основата на днешния скандал. Габи, здравей, заповядай, ти също си от Аргена, обаче директно от Аргена от Англия? Бе, да. С какво занимавате в Англия? Коуч по етикет. По етикет? Да. Каква ли ще бъде песента обаче? Ще разберем след това. А, балканска песен. Нека обаче само на микрофона да говорим. За да спечеля журито. Балканска песен! Балканска песен! Вие чухте ли, че Габи ще пее балканска песен? Браво! Аплодисменти за Габи! Браво! Хайде за Габи! Сцената е ваша. Тя не може да обича, не познава любовта и по устните се отрова от усмивка ни следа. Тя не може да обича, не познава любовта, като ледена кралица в леденя в теб страста. Вау! Имам още една шапка. Чакай малко. Имам още една. Добре, тръгваме си. Ще ни изпуснеш, казвам ти. Ще не изпуснеш с още една. Ти си бурята в сърцето ми, облаци от смях, дъжто сълзи си ти дори, ти си кожата по тялото ми. Чакания дрях си ти за мен, във безсрамните мечти си. Браво! Силни аплодисменти за Габи! За първи път се обръщат трима от журито този път, нали е така? Колега, заповядай само на сам. Аз ще ми всички. Айде, няма нужда. Ама има нужда, бе, как няма нужда? Айде, няма нужда. Лезе! Алехандро от вчера се възползва. Внимавай. Трима от журито за първа вечер. Заповядай между нас. А, между вас, давай. Така, Габи ти има изненада, искрено човек. Честно ти казвам. Откъде? Откъде го изкара този глас? Не знам как да ти кажа. Това е балканското душа с мен се. Аристократ от Англия. Печалга. Аз имам една молба към младата госпожица. Първо да си остави номера е там на масата за мене. После, мога ли да те помоля да ми изпееш една песен специално? Искам да те чуя как ще се представя. Ще вигне ли точкови актив? Да, ще вдигне, ако се справи. Добре, искам да ми изпееш Йовано Йованке. Нека да видим Йовано Йованке. Йовано Йованке, край Вайдаро седиш, мори бело платно белиш. Е нагоре, пейте! Душо, сърце мое, Йовано. Браво, браво, айде всички. Браво! Значи ние не дете пет. Аз ще бъда леко скептичен, защото искам да те мотивирам и ти давам две. Леле! Леле! Той е луд. Той
Смятам, че Гош ме хареса. Ами, вижте, той за мен е момченце. Той сега те първа, нали, бушват хормоните и така нататък, нали? И, нали, аз така съм го почувствала по някакъв начин, че, нали, може да ми е дала ниската оценка на база на това. Много любезно, много е добричка всичко, но просто не е мога ти. Чисто като жена не бих права секс, не е честно. Харесам изпълнението, но много бих се радвала, ако беше започнала с Йовано Йованкев, вместо тези две простовати песни. Затова ти давам оценка 3, за да може да се мотивираш. Журито! За да може да се мотивираш. Бойкот? Не, не. Това е да сериозно. Това е верно да сериозно. Не, не, не. А, забравих, че сме в театър на постановка. Хората, които гледат това шоу, наистина ще оценят. Поне на Жу, мен супер много ми хареса как пея това момиче. Не очаквах. Всички аз бях като магаря буквално. Аз съм доста емоционален човек и винаги си показвам емоциите, докато не съжалявам. Моли да помоля от публиката. Може днес... малко по-тихо публиката. Не, не може. Нека да може. Питаш ме дали може, не може. Като се питаме, да ме беше питам и не мога. Не съм се научила все още и мисля да не се уча, да мълча пред когато аз виждам несправедливост. Защото ако всички мълчиме, а, явно можеш! Не, не мога! Госпожо, ти спокойно. Получава се! Няма! Ще правите рап батъл след това. Ще има рап батъл, да. Да. Сега те се влагат. Ще започне първо с оценката, се зарадва. Давам ти 5. Най-критичният ми даде 5! Вие двамата, защо така правите? Ще ви кажа защо. Сега ще ви кажем защо мокнете и не прекъсвайте. Ти ще кажеш, мога, няма да мокнеш. Какво ще стане? Айде сега да видим, че няма да мокнеш. Публиката е изключително афектирана, както добре вижте, най-вероятно с причина. Ще има бой в публиката, утре също утре. Няма бой, има справедливост. Абсолютно нямате никаква реална представа за какво стана въпрос. Успокойте се, моля ви. Те не могат за жури да оценяват песни. Чакай, колега. Нека да чуваме. Тоест пък, какво ти стана бе жена? Малко се успокои. Сега, не. Ще казвам мнението, не мога да си казвам мнението. Колега, добре, колега, не. Сега ще ти сега си. Нека да не си казваме мнението. Не, мнението. Я не криш ти като истеричка. Мога да изчакам. Но ще говорим какво ти съм, коя свича ми казвам. Излагай се, давай, излагай се. Ти нека да се излагам, ти ми кажа аз какво да правя, няма път да го правя. Продължавай да се излагаш. Аз ще се излагам, сигурна ли си? Честно. Нека спрем, след едно, дай бъде изпълнение, нека спрем. Имаме три обърнати стола, мамка, му спрете. Аз колкото разбрах, като бех водещ, тръгна от една шибена реплика буквално. Мокни, ма или нещо такова и тя се тригърна и че недооцених изпълнението на Габи, което беше безспорно много добро. Аз си правим Ева. Моята реакция беше срещу всички, не срещу Анджела. И тя го прия лично и ми каза да му кажа несъкълнито, какво ми каза, но се почувствах така доста лично нападната. Супер несправедливи са, не ме интересува, си го кажа. Мачай, али съм казал за момичето. Чакай малко, той има защо да го даваме това. Супер е, искам само да ви помоля. Алекс, моля те, бе. Няма да гляда. Няма ви замеснява така, без нищо. Колко е общия резултат, ако обичаш? Не се знае все още. А колко даде ти? 2? 3? 5? И 5, 8. Мяза на 2 нули, ама айде не е. 10. 8. Казах 5, 2 и 3 е 5. А, да. А, и 5 става 10. 10 е, 10. 10 е, 10. Да си сяда, айде, стига. Идеята ми беше да ги накарам да оценят така, че аз да кажа примерно 3 и да стане 8 и да кажа ти си двете нули, защото 8 най-много прилича на двете нули, сядай си. Обаче видях какво стана, вика Маря ще давам 5, за да мога да не се усъмнят, защото пък ми се причуча, то ми вика, ако има мисия. 10 ли? 10. Колежката ще отиде към вота на публиката. Добре, защо според тебе другите двама колеги се гласуваха толкова ниско? Те затова са жури, защото имат собствено мнение. Мале, ужас. Аз не вярвах, че то се държи така, като някакъв силен път. Абе, трай там и се обаждай. Успокойте се малко. Ти се успокой. Никой не говори на тебе. Я пима да кажеш в очите. Никой не говори на тебе. Дишай, издишай. Да, права се, не го казваш. Вената ти излезе, успокой се. Абе, ти не ми обясняй какво е излязло. Спокойно, човек. На мен ли ми излезе честно? Това е просто няк... малко по-справедливо от вас, айде Гюршов. Чакай, значи ние имаме тактика беш... на гласуване. Секунда! Не се оправдавай и си стой за действията! Не се оправдавай и си стой за действията! Да, аз си стоя за действията! Но се успокой, ще ти изкочат очите! Колешки, моля ти се, ти си попинала, не се...
Защо? Защо сте на... Защо си недоволна? Защото се обърна справедливо, защото това не е нормално и ако така оценяват и в българските радиа, край. Не може на човек, който почти не може да пее, да дадат 15 или там колко ми давате, и на човек, който умее да пее, да му дадат 3. Айде. Няма какво да се обяснявам. Това е моето не и точка. И се обаждам, когато си поискам и където си поискам. Ние просто гледаме, аз не мога да изпоким и двете. В смисъл, казвам едната мокни, спри, другата мокни, спри. Те просто не спират. Безспорно не мога да спрат две жени. Пробвах се, дарах всичко от себе си. Това не е, се е мирна, бе. Нека бъдем по-спокойни и обрани. Слушай, бе. Добре, дошла. Имаш глава, бе, мисли. Стой мирна, бе. Успокойте се. Това е. Добре дошла в гласа на къщата. Скъпи приятели, обаче продължаваме реалитето, въпреки че имаше много така, много драми. Виждам тук един супер известен, ходи, обяснява, че нямаш сестра. Ама за какво остана пенша? Той бе, човек бе. Приготвил съм един ремикс за публиката, за публиката и за вас съм го приготвил, ама за журито, защото са много претенциозни, съм приготвил нещо наркоманско и още по-наркоманско. Добре, Кумба, така, че, кой искаш най-много да ти се обърне? Абсолютно никой иска да ви се обръща, искам да се обърне. Айде, кой, кой искаш да поздравиш, добре? Иска да поздравя всички кумарджи, това е. Силен полисмент да. За Кумбата! Да. Тра-та-та-та-та-та-та-тан. Тра-та-та-тан-тан. Та-тан-тан-та-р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 а-
Тогава не повярвах, че избора съвсем не това. Тарарара, та-та-та-та-та. Защо ми светят пак очите? Тарарарарарара. Защо и коза ми огасна? Аз издрусах всичко до край, остана мъничко трева, аз не искам нищо сега. Така започваме втората песен. Сабота излиза, братни, 10 кита нося, чудя се в хода ли да си платя или да се накозя, защото е маймуна и това е. Ево, браво! Мерси, мерси. Нека започнем от Анджи този път. Давам ти оценка 3 заради китарата. Благодаря много, наистина китарата свърши цялата работа, така е. Окей, нека да чуем най-претенциозния от журито. Супер си, Влачи. И въобще не съм пристрастен по никакъв начин. Пееш много добре. Не знам те какво чуха за габи, ти пееш много добре. Благодаря. Публиката, какво мисли? 10! Я вече имам оценка от тях. И последният от журито. Аз му давам 5, понеже много се припознах с моето детство. Жури наркомани. 5 и 5. 10 и 3. 13 и 10. 23 точки за кубата. Май е лидер. Май е лидер. Лидер ли е? После ще се оправим с хирургичето. Благодаря ви много. После една линика имаш от мене. Братчето 4, здрави го. 2 черти. Ще има балтаж, имаме между другото в гласа на къщата! Сели, два мълчасика, извинявай, с 23 точки. Ама на шега няма ми вика муаквай, защото е много малка да ми вика муаквай или арек трай, защото тя много си позволява, няма такова нещо. Не бе, тя просто влезе на нашу роля. Ми да си влиза в роля в тях, защото аз ако влеза в роля, няма да се вярва. Защото на тази простия трябва да се каже... По-добре не разваляй, Алекс, не разваляй нещата, бъди умна! На мене. Кажи ти да бъде умна, защото ще развали всичко. Ще развали всичко. Не ми обяснявай ти на мене за ум. Ще развалиш всичко. Ти точно не ми говори за ум. Добре, аз ти казвам. Ти не ми обяснявай, аз ти казвам, ще развалиш всичко. По-добре, бъди умна в случая. Не дей да се връзваш. Бе, не ми обяснявай, не ми обяснявай, бе. 5 минути, стига. Понеже Анджела каза млъкни, ма или нещо такова там или там ти де... коня в ряката, както се казва. И връщаме се след рекламите, скъпи зрители, в гласът на къщата! Очаква ни много интересен дует между две страхотни дами. Две изключително секси дами. Две изключително секси дами, нали така? Русата и черната. Да. Кажи, че аз съм първата, последната и всичко невъзможно вече съм ти дала. За тебе става русата и черната. Време okay. за поредния кръг. Момичета, какво ще паете вие? Мале, убивам та брат. Само да ти кажа. Спокойно, добре. Седи мирно, бе, човек. Много е тъпо това. Защото аз излязах накрая черно.
Ако искаш да приключваме сега, искаш ли? Нищо, това, което си говорите, не си служава. Махнете малко. Ще развалите всичко. Ще развалите всичко. Стига вече, айде, бягай да водиш, бе. Оди да водиш. Колери, моля музика! Само ако бях пропуснал да допусна даже една от грешките ми, дали щях да поема в посока различна от пътя ми, когато се спрях и очите бяха пълни със сълзи, с тях болях цветето, на което се усмихваш. Ева! Аплодисменти! Аплодисмент за двете колешки. Много е сантиментална песента за него. Сантиментална е, много съм ви благодарен, че спяхте моята песен, за това 4 за по 2 и на двете. Благодаря. Аз ви давам 4, защото сте много красиви, много готини и имате прекрасно излъчване. А за пеенето нещо ще кажа. Излъчването прави се. Ние сме в България, моето момиче, няма значение кое как пее. Да изглеждате така, па айде. О, ма ние имаме бъдеще в тази държава. Аплодисменти! И последният от журито. Така, аз давам 5, много си отивате. Русто, черно, перфектно, какво по-почвам. Русата и черната топ комбинейшън. Нека да сметнем 5. 5. 4. 9. Да. И ти? 4. 4. Окей. 13. 13 точки. 10 от публиката, 23. Давай. 10! Малин, тримаш се купиш. Колега! И отново, трима участници, които ще участват на балотаж в първи сезон на Къщата. На... Не бе, гласа. Да бе. На... България. Е, направи го! Айде, Дидо, имаме гъсът на Къщата! Имаме последен участник, който се е включил в последния момент. И тук ще има обрат. Заповядай. Тук ще има обрат. И аз съм сигурен. Дали ще има? Звака бързия влак, айто София. Бурга София. Дидо, как си? Добър вечер, добър вечер. Много съм добре. Нямам търпение да покажа на какво съм възможен. На какво съм възможен? Ти си възможен на всичко, да не знам, да си способен. Вие се обърнете с гръб. Давай, какво ме гледате вие сега? Знаете кой съм. Пак ти казвам, ако искаш да я свършваме сега. Не, ама много тъпоста на спрямо мене. Те това търсят. Ама ти това трябва да го обясниш това нещо. Тебе ще чакай да дойде ред. Не са да лежа. Не съм умен, бе, спокойно. Не, бе, това не е нормално. Колко трябва да дадим? А? Колкото искате. А защо там трябваше да видим? Оф, моля те. А, добре, няма да питам. Удави ме в твоите очи. Удуши ме в твоите коси. Исус, ни сега ме уби. Нека ме боли. Нека, нека. Ме боли. Слушай песента ми и се смей. Трудно ми е. Лоша с мен бъди и до край ме разпилей. И нека боли. Само тази болка още ми подсказва, че съм още жив и съм до теб. Хайде накажи ме, хайде нарани ме, хайде изгони. Нека ме боли, хайде накажи ме, рани ме, хайде изгори ме, нека ме коли. Браво! Силни, силни апорисменти, виждаме първата метната тениска на злато. Хори, ви ли хареса друго ли да ви пееме? Виждаме първата метната тениска в гласът на Къщата! Трябва да се показва таланта, не можеш, направо съм бясна. Аз имам жестоко чувство за справедливост, жестоко невероятно. Как смяташ да се представи? Много, направо си. 2 от 5. 2 от 5, да. Общо. Да. Топ, разбираш ли? Направо си. Аз не мога повярвам. Ти трябва да се явиш на конкурс за клиент. Не, аз не мога, защото знаеш, че в България не, да караш хубави пари, трябва ходиш по клубовете. Аз не искам нещо в живота да ми е работа. Това е единствената причина, поради която не го правя. Право ми скрижавката. Време е за големите оценки. Започваме от, може би, най-безкритичния от журито. Чакай. Готов ли си? Да се имаш за после. Подкопица. Абсолютно позволен. Колега, ще бъда честен, да бях взел на магари, ще ще пее по-хубаво. Браво! Твоето мнение? Твоето мнение? Напълно съм съгласен. Напълно съм съгласен. Не. Подкупа не помогна явно. Давам ти 2, защото те виждам, че си доста лъчезарен и може би би изглеждал добре в клип, но не е в твой клип, не е че и друг певец. И към най-тежкия човек.
казвай, му може казвай. Да нямаш глас, но за сметка на това нямаш и чувство за ритъм. Ево. Оба се за сметка на това пък за има... За вас го правя, за вас има го правя. Душа. И заради вас. Има душа. И само заради вас. И само... Добре, ай. Нека да... нека да сметнем. Две. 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 Е, две си исках да получих. Едно. Две и две. Четири и едно. Пет. Нека да чуем. Десетка, десетка. Десет! Той човек от Айтос идва. От Айтос чака. С колежите се отегнем да анализираме оценките, да, вота и ще се върнем. Време е журито да се смени, а Марианов се колебае дали да продължи мисията, в която трябваше да е груб и в която Анджела се включи без да е нужно. Или да потуши страстите. Новото жури е Александра Кумбата и Котарачето. Чакай, чакай! Преди това трябва да се разбереме трябва нещо. Трябва да кажем нещо, не, понеже не, не, трябва да, да казваме нищо. Чакайте трябва да се разбереме малко, нещо кой ще ми решава в моето предаване, кой ще е жури? Тежък стол, тежък стол. Ей, напишете за мисията дали е успешна или не, за да мога да говоря. Давайте. Човек, аз се разтреперих, не мога да ми говоря така, бе, човек. Това е игра, бе. Играе, бе. Ама ти казвам, за последното питам, искаш ли да свърши, да... Не, не, няма да пребе***на. Тогава си седи мирно. Провокативен, неизбежен, тежък. Неизбежен е трудно. Опасен! Човек, който има цели 18 милиона в YouTube. За една песен! Продуцента на света! Продуцента на Балканския полуостров! Мариано! Зайченце! То! Ало! Браво, момчето е! Си играло! Това е, мерси. Искам да те разцелувам това направо, Боже мой. Не мога да повярвам. Това беше уникално. Аз за втория вечер се разплаквам, просто не мога, хора. Аз... Мерси, ти. Мерси. Няма проблем. След тази голяма заявка, която давате като жури, това е втори изпълнение, как ви се струва? Като вибратора не държиш зле. Благодаря ви. Да, аз искам да кажа, че много се кефа, че да, си тук. Нали? Да, добре, нека да чувам журито обаче, Котараче. Много се радвам, че си тук, давам ти три. Ебала. Три. Нека чум Алекс. За това, което показа, имаш 0 или 1, което е възможно. Сигурна съм, че можеш много повече. Да. Колко даваш? 1. Аз си му давам петица. 5, 1 и 3. Това прави общо 9. 9 точки. 9 точки. Как се оценяваш ти обаче? На 3. На 3? Защо? Ми, толкова си мога. Не е твоето нещо. Не е моето, музиката не е моето. Ти по-скоро си зад музиката. Аз съм зад музиката и зад хубавите жени. Браво. Това е най-важното, браво! Аплодисменти! Нека чуем! Нека чуем вота на публиката! Нека чуем вота на публиката, чакай, колко дадете на мен! Десет! А, чакай, кой спира? А, десет! 14 точки за Марианов. Топ прапъра на България. И топ инфлуенсърката на България. И не само инфлуенсърка, а OnlyFans специалистка Анджи и Гош! Пия за тебе, за най-добривия измамник, за това, което ме превърна и няма да се върна. Пия за тебе, за най-добривия измамник, за това, което ме превърна и няма да се върна. Това беше! Аплодисменти! Аз искам да пипна, искам да пипна. Колешки, не бързи, в ефир сме. Чакай, какво сме в ефир? Аз съм готова да се съблека. Аз искам първо да кажа ево за търпението и за смелостта всички тези участници да се явят на тази сцена, защото си искат доста големи топки. Така е. Браво! Браво, аплодисменти! Давам им по петица, защото нали, то общо е пет и ако имат материал, нали, общо пет. Нека да преминем към Алекс. Алекс. За мен има две. Нормално изпълнение, всичко е топ. Браво. Демек по? Две, двойка. Тоа са общо две. Е, нали, оценяваме... Да, не, да, по да. Две, две. Добре. Тоест четири. Да. Четири. Четири и пет, девет. Окей, Котарач. За това, което видях пет, няма как. Окей, имаме 14 точки в журито. Благодарим ви, нека да чувам оценката на публиката. Десет!
А, чакайте малко. Две. А защо четири? Ако те са пет, пет, защо аз им дам четири? Да, да, значи тя е две. Значи те има 24 автоматически. Чакай само малко. Аз им давам две точки. Ако те им дават пет, а не 10, аз им давам две точки. Добре, пет и пет, 10, 12. И 10 точки, 22. Окей, обаче ние имаме много успорван двубой. Балотажа се заформя. Балотажа се заформя. Три бой. Така, моля. Кутарачето. Кумбата. Вероника и Нори да бъдат при мене сега. Силни аплодисменти за кумбата. Благодаря ви. Добър вечер. Да убием кон. Не, абсурд беше, ама. Не, та. Не. Жълти зъбки. И нерви лавави, не гепи кабели и гепи кавари. Като стрина в маршрутките. Аз съм сам в държавата на проститутките. Колега, помниш ли на старата любим портрет? Нямаше го, нямаше още. Азиз беше само Васко. Той си знае, няма проблем. Нямаше и бандеролите, нямаше и кръвта в сополите. Цените още беха идеални, а абсурдите бяха толкова комерциални. Сега амортисьорът ти тропа. Питаш ме за залеза на дружба, аз ти вика няма какво да стане. Стига толкова песни, защото ще кажа... Аз пея само по районите по принцип, тук не съм свикнал да пея. Елате си, непосвенти да, за кумбата! Благодаря. И едно от нещата! Чакай, 3, 2, 1! Благодаря ви. Нещата... Това може да се слуши само в гласа на къщата. Добре, нека да чуем Гош. Аз му давам 5. Уникална енергия. Уникална. Има предвид, че вашите гласове решават победителя. Да. Няма помощ от публиката повече. Okay. Вие обаче оценявате се още от 1 до 5. От 1 до 5. Аз давам 5. Просто уникално. Добре, петица. Петица за кумбата. А поизвежда кумбата. Благодаря ви. Марианов. Хареса ми. Много ми хареса. Беше много добър. Едно. Няма проблем. Аз не съм дошъл тук, не ме обиждат, само това ще кажа. Единствено му давам оценката, която ще му дам, защото е много артистичен, невероятен си, затова имаш 3 от мен, иначе не можеш да пееш при кариерата. Да. Ами, добре, благодаря. Ами, така като те гледам, я се обърни. Надописа малко. Още малко. Ами може да мине и за тройка, да. Оле Боже. Тройка, да. Тройка ли? Да. Оценка за тройка. За тройка е перфектен. Тройка, тройка оценка. Перфектен за тройка. Окей, три. Три. Едно. Пет. Пет. Шест. 11-12. 12, да? Окей. 12. 12. Благодаря. Да, ще се разплача. Ще се разплача. Няма проблем, седете се. За трети път. Силни аплодисменти за кумбата. Хайде, силни аплодисменти за Рони и за Нори. Черната и русата. Добър вечер, приятелю млад. Добър вечер, другарю. Добре дошъл в къщата на инфлуенсерите. Добре дошъл в Делхи. За вулкана, за морето и за всички нас, всички нас. Супер се, страхоти сте, момичета, много ни заредихте с българска енергия. Журито, как мисли, Гош? Аз съм просто влюбен, петичка, няма какво да кажеш. Петица! Петица! Аплодисменти! Браво! Окей, Марианов. Що беше микрофона на обратно, бе? Не, той не беше, той е черно и бяло. Коя е така? Бяло, русата е черно. Има и хореография, заслужена петица. Заслужена петица. Що ме така, що ме така едно, ебала, ебала, не съм. Едно? Е, да. Едно? Е, айде две да имат по едно. Окей, 5 и 27. В мен имате петица, защото бяхте най-добри за тук. Аплодисменти, аплодисменти! Алекс, за първи път дава петица, между другото, Анджи. От мен имате тройка, защото бих ви опънала на тройка. Аплодисменти отново. Това е сексуал харасмент, аз съм отдохала. Има момент и когато дори водеща да потреса не и оставам без дух. Добре, пети, аз забравям да смятам. Колега, моля ти се, бе, човек. 5. Да, 12, 15. 15 точки за вас, имаме аплодисменти! Благодарим! Всички са на Сент-Тропе, други на Малдивите, в Делта Хил пък третите, ах, ле-ле-лей! Ей, ле-ле-лей! Ей, от тука! Ело!
Тук, заповядай. Аз давам 4 заради късото изпълнение, че много ми хареса. Колко? 4 заради късото изпълнение. Четворка, добре. Аз давам 5 заради късото изпълнение. 9 вече? Аз давам 1 за непрофесионалното изпълнение. Десетка? 5 за късото изпълнение. 15! Пак болтаж. Нека да питаме публиката обаче. Добре, публиката. Публиката ще реши вече. За Рони и Нори! И за Бако Кутарако! Смятам, че всички заслужават. Всички заслужават. Имаме обаче безапелационна победа. Кутараче! Браво, Кутараче! Айде за Кутарачето! Ширина пошвача за Кутарачето обаче! Рони и Нори печелят гласът на къщата! И да ви наградиме, не ви опипваме. Спокойно. Каква наградата? Okay. А, дава, може ли? Ще искам дърве. Златното дърво. Това е златното дърво, награда, която отива само при най-добрите артисти в България, които всъщност са дървета. Кажете, момичето! Уникално се чувстваме. Много благодарим за тази възможност, че можехме да участваме и че получихме тази награда. Това беше! Това беше първи сезон! Това беше всичко от нас. Първи е... Първи сезон. Силни апресменти и за водещите все пак. Анджела се включи в мисията на Митко без да е нужно и Александра няма намерение да мълчи. Митко пък е в капан, защото не иска да провали мисията си и да загуби почти сигурните си кредити и подправки, които може би ще се окажат само подправки за скандал. Изпълнението на Габриела беше отлично, но пък тя не прие, че всичко е за забавление и не е толкова сериозно. Тя също ще се поздърпа с някого, но това след малко. Да видим как ще се развие ситуацията и не забравяйте да харесате епизода. Хора! Хора! Елате всички! Айде! Къщата да направим! Айде! Всички! Няма иска. Да на тази просто аз не съм съгласна. Що? Къща? Не, е така, просто не съм съгласна. Може ли да се видим в клюкарника? Просто когато има някакъв спор, хубаво да се млъкне, а не да се продължава. Идва при тебе, хой при друг. Защото аз също си имам нерви, мен също ме изнерва тази простотия цялата. И най-вече аз съм затворена тук, аз някаква друга не направя. Тя идва при тебе, идва при някой друг, отива при някой друг. Нали, нека да се спре. Защото аз имам моето мнение, ще го обоснова много добре. И затова искам в клюкарника да отиваме да се качим, аз си обоснова. Защото за мен, когато има нещо несправедливо, си несправедливо. Защото ние казваме на цяла България таланта да си. Таковата. Защото ако беше простотия и всички не можехме да пееме както аз, окей. Ще развали всичко. Но когато някой ти покаже нещо, което другите хора не показват, е хубаво да го оцениме, а не да го накажеме с това другото е по-добро, което не е по-добро. Мен това ме ядосва. Алекс, чакай малко. Ела, Анч, сега. Не, Алекс, моля ти се, човек. Не. Ама защо са нервиш така? Има... Ти показваш много грозна страна в момента. Ти не ми обясняй, аз какво показвам. Знаеш какво показвам, аз това, което съм видала, съм нервна, някакъв проблем е. Стой, изчакай малко, няма да пребавам нещата. Кое да пребавам? Добре, продължавай. Да, благодаря ти. Вижте хора, продължавай. Продължавай. Вижте време, хора, разберете се. Чувствах се точно като Райфер. Наистина до примерно първите 10 минути мислих, че мисия е някаква, затова го считах като майтап и като нещо, което просто трябва да го прескочим и да не му обърна внимание. Но когато почнаха да се надвикват, ми стана ясно, че всъщност това не е скандал. Не се чувствах добре. Не с нейното. Тя после, защото ми каза да мълчи. Чакай добре, малко, има okay. Защо да го кажа. Абе, изчакай. Каза да не мога да ви кажа в момента, не зависи от мен. Okay. Млъкнете, изчакайте малко, не разваляйте нищо, бе, майка му да бе! Нима карайте аз да викам, защото не само ти можеш да викаш майка му стара. Чакай. Успокой се малко. Аз съм се абсурдно спокойна. Ама не, там ли беше изобщо спокойна? Ти не ми обясня аз какво съм. Анджи, чакай. Ти малумното, аз направо не мога повярвам. Вместо да изчакате 5 минути, 5 шивани минути, майка му да вина, ти направо, аз нямам думи. Ма нека да се види всичко, нека. Анджи, чакай малко. Нищо не е правилно, не се опитваме нещо да правим. Абе, за мен е абсолютно правилно, това е. Да, изчакай. Това е. Не можеш ти да ми кажеш кое е правилно. Добре, нека така. За мен е абсолютно правилно. Добре, чакай, се разбери за кого става, проши и стани ясно. Въобще не ме интересува. Мариане, татко ми, ама добре, той няма да дойде. Кажи, за кого става въпрос. Ти не можеш да ми обясняваш аз да мълча. Изчакай малко, стой. Въобще няма да чакам. Да разваляш нещата.
развалям, аз имам мое мнение. Добре, мила, изчакай малко, само изчакай, не дей да разваляш. Защото каквото и да е станало, аз не знам какво е станало. В този спор не мисля, че мога да вземеш страна. Анджи е просто малко по-импулсивна и тя така се изразява. Примерно, мъкни, ела тук. Тя е такъв човек, по-импулсивна е. А Алекс пък е много емоционална. Предпочитам да не го правя, не го прилагам. Ако повиша, то означава, че съм стигнала до предела на моите нерви, на моите възможности и естествено показвам слабост. Добре, аз ще кажа нещо. Искам. Не, аз не искам да. Абе, хора, аз не желая да разговарям с нея. Добре, искаш да разговаряш с мен. Може ли да напусне? Защото аз с теб искам. Добре, слушай ме тогава. Искам аз да се извиня. И те моля отново. Изчакай 5 минути. Когато Алекс ми каза да напусна масата, не станах и не се тръгнах, защото първото, което е, някак си не приемам заповеди. Второто, което е, тази къща не е нейна и тази маса не е нейна. Добре, разбирате ли, че тя знае как се държи? Вижте, и двете мисля да се успокоите. Не искат, искат от мене, аз се успокоя, като тя не спира. С кое не спирам? Айде да се поставите на моя място. Кажи с кое не спирам. Айде и ти. Кажи, искам да разбирам с нея. С кое не спирам. Айде да мълчиме малко, айде 5 минутки да изчакаме и така. Послушайте ме, бе. Айде 5 минутки да помолчим. Не желая да разговарям с нея. Окей, нека да мълчим. Окей, не искам нито да говоря с нея, нито нищо. Аз казах моето мнение, просто искам тя да се махне от тук. Окей, уважаваме ти мнението, край. Ако тя го уважава, моля да стане. Няма да стана. Алекс, айде да помолчим. Okay. Алекс, може ли да ти кажа нещо? Не, кажи, защото... Не си права. Тя твърди и застава зад позицията, че я е защитава, в смисъл, че се е скарала с Анджи, защото е защитава правдата. Нали, това, че в случая Габи е трябвало да получи по-висока оценка, но това не е така, аз си го казах в очите. Не е права изобщо. Не си права. Изобщо по не е принцип, права. Виждаш, че тук си говорим малко по-вулгарности и разни такива неща и ти всъщност се хвана не на оценката, ами на това, че ти кажа мукве. Не, не, защото казваш, че ще развали нещата, бе, ви разбирате ли? Защото е несправедливо. 13 човека ще страдат заради нейните нерви. Че всъщност нейният проблем беше, че Анджи се обърна към нея остро, което не беше, нали, много окей, и каза мокве. И оттам вече започна забавата. Няма да се обяснявам. Абе, ти не обясняй за моите нерви, погледни с твоите. Успокой се! Не дей да говори за другите хора, моля те! Ще изкочат очите от нерви, успокой се, не си права! В мене, моля те! Не си права! Спокойно! Не знам, не е станало, кой знае какво. Чуй ме, чуй ме. Да мокне. Да, аз мълчам. Ти наистина виждаш, че Адриан пръжа. Спокойно, нищо не е станало. Разбираш, това е... Е, сега са шегата. Никой от тука не оспорва това, че Габи има някакъв талант и че... Ма съм го заразила и тя ми каза да мълква. Чакай малко, бе. Да, няма... Значи тя прекалима. Вие въобще знаете за какво стана въпрос. Да, разбирам те. Напълно те разбирам. Просто спокойно в този момент, моля. Аз мятам, че след всичко до момент то Махленски скандал е тотално излишен. Тотално излишен е то Махленски скандал. Айде. Алекс. Според мен Анджи и Алекс са двама много различни човека, с много различни виждания за живота и като цяло за ситуациите. Също съм казала. Браво, да трябва. Тихо, чакай, не, няма, аз не чопкам, аз няма да се махна. Това не е нейната къща, не е нейната маса. Абе, ето, виждате ли защо се изнервям? Не, моля сега те, ела. Сега ясно ли ви защо се изнервям? Не, моля те, ела. Това не е нейната къща. Ама аз имам право да си изразим чужда къща мнение. Да, така е. И в чужда къща имам да си изразявам мнението. Това стана скандал за секунди. В смисъл, аз не съм очаквал подобно нещо да стане. Дайте ли малко пиене и вижте се ира. Ама въобще не е заради пиенето. Това е лигълня. Лигълня е. Много добре знаеш. Не се лигавя. Бе, не. Виж, трябва да има някакъв лимит на лигавенето. В някакъв момент. Може да има умисия, ако има умисия, съжалявам, но това съм не, си аз. Не, бе, не е има умисия. Ами тогава какво да разбирам? Извинявай, ама вие давате ли сметка, че казваме на цяла България? Да, знам какво казвам. Защото тя не пее, виж... примерно, тя не пее окей, тя пие уникално.
Виж какво, аз знам ти какво имаш прави, защото искаш да дадем пример на тия хора, които ще ме гледат. Няма как в момента да... Ама ние вкъщо не инфлуенсърите ли сме ли вкъщо на простотията си? Алекс, в момента и да обясним, тя няма да разбере. Трябва да изтарам утре сутринта да й кажем, слушай, какво? Анджи, не се ядосвам. Не бе, аз се ядосвам. Абе, хора, хора. Ама няма значение, има защо да й кажа да мокне, защото ще се развалят нещата. Стой, ама ти не го каза пак злонамерено, мокне. Да, аз не го казах злонамерено. Ама виж, дори някой ти влезе, някакво му връщаш. Ма аз се усмихвам. Майка му да е! Няма карай ти аз да викам! На нея ще изкочат очите. Не знам, не знам. Да се оправят, бе, брат. Никво трябва да направим напред. Не, бе, аз я дозах, защото ти пееш много хубаво. Да, ти пееш много хубаво. Човек, ти си страшно изненада. Наистина се знаеш, че пееш толкова хубаво. Ма тя наистина не стига шапката, разбира се. Ти искаш шапката, аз само ти почваш да пееш. И за мен, извинявай, ние давахме достатъчно просто нали, контент на хората. Можехме да им покажем, че уважаваме. И аз се досъх, че просто тя като ми кажа млъквай, нали, аз като съм ефективна, аз съм с много характер. И нормално, че ще, защото не, тя, да оня ден, докато няма правих да тук фитнес, ще чух как говори против мене. Нали, те не са едно от две не, неща. Няма да плачеш, това е реалист. Няма да плачеш, това е реалист. А, така. Стига вече. Ма се изнервих. Кефе съм, че се видя нейната тая страна. Защото в Ергена тая нейна страна ни я показаха. За мен ми стана много неприятно. За кое? Ми за цялата ситуация. Ама не бе, изчакайте малко бе. Тук и стига вече го говори това, чакайте малко. Просто мълчи. Ама Ряне, ти, в смисъл, аз нещо сгреших ли? Не, супер се справя. Тогава? Тогава мълчи и чакай ти. Ако смятам, това не е мисия, смятам се да безмисля. Мокни бе. Лика ме сторите. Мокни бе. Мокните бе, майка. Искам да ме слушате и двете много внимателно. Хората, които са вътре са на по 20 години. Не сте на различни години. Разбирате ли какво искам? Вие ментално сте извървяли пътя, който ние трябва да извървим те първа. Разбирате ли? Ние няма как... И ти ще умреш, защото тая да влизам. Няма да му носи спокойно. Аз ние трябва да извървим ментално пътя от там, да знаем, че ние даваме пример на младото общество. И, добре, и как ще го вземете този пример, да те попитам, ако всички си мълчим и пласкаме на несправедливостта? Няма как да... Добре, утре сутрин... Алекс, дай ще пласкам. Слушай, утре сутрин се събуждам и издърпам Анджи настрани. Аз само, че това момиче, дори да му обясним по най-кротки, и ти оказвам, защото работи с хора. Тя няма да ме разбере. Нито тебе. Защото тя ще почва кажа, ти не разбираш, ти това. Виж, аз знам с кой мога говори, с кой не мога. И много но, има добро сърце. Да, има добро сърце, да. И не го отричам. Не може да е но това не може. Но това не я прави права. Тя може да е супер добър човек, но не може ти да не се замислиш през цялото време какво правиш. Да, така да. Окей, бе, хора, аз нямам нищо против да си просто тема. Аз вчера казах думата ска няколко пъти. Няма да. Проблем. Да. Но нали, трябва да има някакъв лимит за това цялото да. Нещо. Изпълнението на мисията «Гласът на къщата» е успешно, а Марианов очаква да разбере дали резултата от това да се държи грубо, като жури, ще бъде положителен. Света. Мисията успешна! Браво! Искам да благодаря на всички страхотни. Браво. Къде са цигарите? Не бързайте. Ако една цигара, по-ще го мислим, окей? Okay? Да. Ще ги изпушим и утре ма вземе много. Давай. Ти пушиш цигари. Не, ама ще пропуша. Аз само да ви попитам, имахте ли мисия скрита? Не. Не питай. Okay, благодаря. Що? Благодаря, питам. Да, да. Каква мисия? Смисъл? Питам. Да. Каква мисия? Питам дали сте имали някаква мисия през тази цялата, освен да направим шоу. Не. Окей, благодаря. Никва. Благодаря. Ще моля паф една цигарка, бачи? Не. Аре, бе. Наш кога нема пушим, отказваме ги. Не, бе, лъжим. Лъжим, лъжим. Чакай. Запалка има ли? Запалка? Бак кумбата има. Верно, аз мисля, че не кривам. Моля. Добре ли си? Да. Шкоро ли? Да, просто не обичам с тия работи. Сори, браво. Перси! Неуспешна. Сега ще ви помоля всички да се съберете. Защо? Ако обичате. Саша, разберете. Ако искате, ако не искате, не искате. И ако може само аз да говоря. Айде седнете. Чакаме, има ли други? Първо, мисията е неуспешна. Поради две неща. Първия, който разбра е той. Как? Аз имам училище навсякъде. Само слушайте, ако обичате. Предполагам всички разбрахте. За кое?
че има мисия. Моята мисия... Ти или вие? И слушай ме и ще разбереш. Аз съм виновен за всичко. Поем цялата отговорност и ще обясня защо. Не си виновен. Не, ще обясня защо и ще разбереш, че има защо. Когато те казаха, че няма никакви подправки за Боба, а всъщност ще вземе цигари, аз избягах навънка да говоря и викам, кажете, направим нещо. Викам, аре, на това ще бъда някакъв лош, ще бъда гаден. Ако искате, ще бъда много гаден с всички участници. Ще им говоря абсолютни идиотщини и гадни неща, ако ни дадете подправки и някой кредит отгоре. На Габи беше тъпо, че няма подправки за Боба. Той също реагира, че е тъпо. Да. И викам, аре, ще направим нещо яко за всички. Ама стана добре. Ще направим нещо яко за всички. И какво направих? Грешката е моя, ще ви кажа къде. Когато Габи излезе, аз прецених, че се ядосате най-много. И така е правилно, защото тя пее най-добре, тя пее по-добре от мене. Факти. Това ти беше мисията. Обяснявам. Мисията ми беше да бъда лош непрестанно. Една ти? От моите. Да, и слушай ме. Една от моите идеи беше, казах и момиша, но ти кажи три, ти кажи две. Заповядай, не ще да беше три. Той да иде две. Кажем. Шапка ме боли. Защо? Защо? Ма имаш някаква идея. Да. Помолих я тя да оцени Габи ниско, както и него. За да може да стане общата оценка, той да даде две. Аз три. Той три, тя три, аз да дам пет, като не сметнах, че това ще стане 8, исках да кажа, че е двете нули. Това беше моята идея. Да ядосам абсолютно всички. Обаче, когато това се случи, ти още от преди няколко дни каза, че имаш чувство за несправедливост, което е много хубаво качество. Обаче беше мисия. Моята цел беше да изглежда така, че аз да съм лош, да съм гаден и да ядосам и всички вас. В случая аз бях виновен, защото я накарах така да се... А това, okay. Че, а това, че ти се... Okay. Ще си кажа мнението и за това. Ние сме жури, не трябваше да се конфронтира, защото ако имахме всички мисия, щеше да пропадне. Когато аз изказвам някакво мнение, защото аз съм против вашата оценка. Тя да ми казва, да, защото аз имам право, защото за мен това е несправедливо, защото аз от моята гледна точка, ние може да има простотия колкото искате, но когато има талант е хубаво да го оценим, окей, имало е мисия, окей, затова аз не знам, но аз имам право да си изразявам мнението. И тя ми казва, млъква и оттам и крещи, мен не ме кефи това нещо като отношение и няма да ме закефи, защото вие имате мисия, разбираш ли го? Дори да е за общото ни благо. И няма как вие или ти да ми кажеш, че аз съм права за моя реакция, която аз мога да застана на 100%, защото за мен не е нормално ние като инфлуенсъри да казваме на таланта не. Алекс засегна една тема, която абсолютен факт, не само нали, на нашите географски ширини. Талантът трябва да се оценява. Много често талантът не е оценен. Дали си е корупция, дали си е нещо там, да не изпадаме в такива неща, но много често се случва така, че талантът да не е оценен. И затова Алекс е права. Защо Анджи е права? Тя може би ме усети, че имам мисия и реши, че трябва да кара всички мълчете, ние знаем какво правим. Малко по-импулсивна е. Затова мисля, че и двете нямат грешка в случая. Да. Аз съм си емоционална. Не очевидно, съм се тук не сме обективни всички, смисъл такъв. То е ясно, че всичко е шега. Тук не става просто. Да, бе, хора, ама ние не сме в къща на шегата, сме в къща на инфлуенсърите, нали? И има на шегата. А сега, сме. Ами не, не сме. Не, не сме. Е, ами аз не го приемам така. Е, объркала си къщата. Ами не, не съм. Може сега аз да се изкажа. Хора, това са инфлуенсъри, това не е къща. Стига. Стига. Не обвинявайте за начина, по който се почувства. Не дейте да обвинявате. Не, напротив. Аз казвам, че не е била права. Не, за мен, за теб не съм права. За себе съм абсолютно права. Окей, окей, бъди си за себе. Видях много неща в много хора, което направо ме... Не ме чуди, защото всеки има право да си бъде всякакъв, но ме обърка и още повече, когато съм затворена в такава среда, вече втори път, виждам някакво неразбирателство в хората. Дали е защото това не е моята среда или защото нямат моето мислене. Всъщност, крайна сметка, всеки има право да си бъде който си иска, но аз също имам право да бъда която искам. Продължавам. Да, мисия. Трябваше да се замисля, че може да има някаква мисия. Просто аз съм емоционална и това съм аз. Това няма нищо лошо. Може ли само нещо това да нещо питам? Лошо. Само от тази мисия ли имате дразга с Анджи? Аз с Анджи нямам нищо против. Освен, че онзи ден я чух да говори против мен, когато бях на фитнеса. Една дума ни казах. Нито съм казала... Може да кажеш какво съм казала? Само не, за да ти кажи, защото има микрофон, ти кажи. Така, това, което говорихме, беше с Веси и с Котето. Виж, знаеш какво? Така, изчакай малко да се изкажа, не ме прекъсва и аз не те прекъснах. Така, защото ти не знаеш, а те двете знаят и те много добре знаят за какво става. Просто изчакай, за да разбереш. Аз чух, за да разбереш за какво защото става. Защото не ми казвам мен. Така,
Когато ти ме отсече, аз се качих и не исках да говоря с тебе, защото аз имам уважение. Аз от много време тебе те харесвам още от ергена. Супер. Така. Когато ти ме отсече там заради храната, заради олиото, както и да е, беше там и го чу. Така, качихме се горе, аз казах, не ми стана приятно и така нататък. И Веси каза, на мен ми направи впечатление, че Алекс, понеже кумбата беше споменал... Не, то това е единствената жена в живота ми, която ми изправа гашите. Не се... Освен майка ти. Освен майка ми, да, освен майка. И ми готви, знаеш какви работи ми изготви? На първа среща ми изготви тристепено италианско меню. Аз в Хепи не съм ял такова нещо. Ами, значи пръстен. Пръстена предлага и да. На Веси е било направо впечатление, че ти в случая... Не беше само тя, а казах, че е нормално всяка жена да иска да се покаже като домакиня. Абе, крива се. Много ясно, не съм им удобна, защото съм им конкуренция. На жените, да. На жените, да. Защото взимаш цялото мъжко внимание. Да, и тя са... Между другото... И на мен направи впечатление това. Това се получава точно защото в такъв тип предавания тя да чатне и да иска всяка една жена да се покаже що като домакиня, че ми е чини, че готви. То винаги един спор е като лавина, колкото повече го пускаш, толкова повече хора се включват в него. Не мисля, че е ненормално. Дали аз би го направила, със сигурност не. И също така ти каза, че тя може би изпитва някакъв неприязан към мен, защото мъжете обръщат повече внимание на мен, отколкото на нея вкъща. Не го ли каза? Сериозно ли говорите това нещо? Ей, хора, ето за тия интриги ви говоря. Ама именно, Алекс, изчакай малко. Изслушай малко, изслушай. Не знам ти какво се чува и кой се чува, но в случая абсолютно никой нищо лошо не е казал за теб, с изключение, то това даже не е лошо, защото ти се обърна към мен, че аз съм била търсила внимание и така нататък. Не, а в чакай, случая... това беше игра. Да, опа, чакай, опа. Не, няма интриги, няма да правиш. Не седиш за това, което говориш. Възможно. Прекалено много искаш да се харесаш. О, със всяка твоя дума, която казваш, казваш, че съм... Само се виж как реагираш. Виж, моето ли е, че си дама. Не можеш да ме сочиш пръст, като ти трябва да погледаш себе си. Чакайте, вие искате да изясните, трябва да изслушате. Само нещо. Ма тя не може да изслушва, ето виждаш за какво става въпрос. Нека цяла България да види. Ма няма. Кво да види, бе? Нека да види. Кое да види? В момента ти не се държиш като дама. Ама аз седни и говори нормално. Изслушвай. Значи ти не обичаш тебе някой да те прекъсва, както и мен. Знаеш какво? До тук е заснето всичко. Аз няма да върху. Да, нека. Край. Нека. Край. Нека край. Да се види кой, какво, що. Край. Имало някакъв разговор между... Някакъв коментар спрямо Алекс е имал. В една стая там. Това разбрах от цялата караница. В смисъл, то беше много голем хаос, човек. Не можеш да разбера абсолютно нищо. Ами аз не се чувствам и нещо, аз съм споделил нещо лично, такова, че ми е направил нещо впечатление за момиче, което може да готви, че нали, ми е направил супер огромно впечатление, че то, че готви вкусно и то някакви сложни работи, не да ми направи приемно деца на очи, защото това ясно си го сготва. Ти ако искаш да се скараш с някой човек, ти ще намериш примерно причина. Ти помниш преди 12 години, когато ми взе солта, примерно. Ако вие си имате дразга от преди това, ако вие си имате дразга от преди това, не го внасяйте в мисията и в играта. Къде има дразга, моля ви се, една дума не съм казал. Ма не знам какво имате. Една дума. Не знам. Една. Ама няма, чакай, Алекс, уважавам те много. Никой не те е обиждал, никой не е говорил, че ти си, не знам си каква, не знам си какво. Не трябваше да се отдосваш за мисията. Слушай и говори нормално, ти си дама, че не си мъж. Само да го питам, тук трябва ли един победител тук, победител? Един. Не, не трябва да има победител в случая, защото трябва да има победител. Да продължим по тем, защото тази тема няма. Спора върви към песници след малко. Тя на нея ни изглежда. Не, аз това е много елементарно ниво и няма да го коментирам даже. Алекс има чувство за справедливост. Спрете малко. Алекс има чувство за справедливост, иска да те накара да знаеш, че ти си толкова много посървател и имаш отговорност към тази аудитория. Това е. Няма нищо друго. Няма значение, Алекс, какво общо има това с днескашната мисия? Днесъчката мисия, че аз реагирах така, защото за мен, въпреки че ти смяташ, че си влеза в къщата на смехотворците, аз смятам, че съм. Еми, не смятам аз така. Аз смятам, че имам стойност, аз го знаех, че съм влязла в тази къща, нямаше фраза. Аз смятам, че имам някаква изява пред хора, на които ние имаме отговорност. Това е така, ама до момента направихме доста неща. Ние всички сме съгласни с това, ние дори вчера. И когато, да, и когато има смешка, да има смешка, но когато има несправедливост, за мен е хубаво да съм отговорна. Аз не казвам, че съм права.
Аз казвам защо съм реагирала така. Добре ли, никой не те обвинява? Кой те обвинява? Ами той каза, че не съм права. Да, защото се хвана, че ти каза мукве, а не за несправедливост. Ама това не е малко. Ами да, защото ти ми звъниш мисията, че имаш право, ето я досваш, се забавляваме. Как няма да ти кажа да мукнеш? Тук сме 14 човека, не си само чи. Не ми пука, че не ме разбираш. Не си само чи. Не ми пука, ама, че не ме разбираш. Мисли си каквото искаш. Само че си голяма грешка. Не ми голяма грешка си. Не ми пука. Ама виж как се, тя даже не може да комуникира. Тя прекъсва, тя не остава да изслуша хората, обаче тя държи нея да изслушват, което е смешно. Няма какво повече да кажа. Аз само искам да се извиняя на двете и на всички вас, че това се случи. Исках просто да сме добре. Това е. Спора е... Той по-скоро е от женска гледна точка, защото то си има някакви предварителни такива. Има си някаква предистория, доколкото разбрах. Аз не съм се интересувал, защото аз по принцип в ежедневието си комуникирам с максимум две жени. Това е на месец, нали? Смисъл, това ми е лимита, в който съм си комуникирал и не знам как мислят тия хора. Защото повече от две жени в главата не мога да си го представя, да си комуникирам на по-сериозно ниво. Ей, това вече е провокация, разбирате ли? Да се разкара просто, да ме остави на мира. Вечно жертва! Абе, Боже Господи! Абе, ало! Жертва съм била. Просто си толкова елементарна, че няма какво да си говориме. Докато скандала на Анджела и Алекс се пренася на двора, в хола на къщата се заражда нова кавга. Не, аз знам, че това ескалира. То не е от вчера това нещо. Аз знам, че между тях има нещо. Нали, дразни и така нататък. И това ескалира. Ама защото аз да е на моето оценяване точно. Ти защо така казваш, че не дейте да нападате Алекс и такова, никой не я нападна, ние разговаряме не, и... Не, и... Защото я обвинявате, че се е хванала за муфа и така нататък. Не, точно това се хвана. Ама първо, че никой тук не е казал нещо такова, разбираш ли? Абсолютно никой. А какво казах? Така, ние казваме, че няма смисъл да се карат за всички тези неща и не говорим за това, че... Ма вие като им кажете, че няма смисъл, те няма да спрат. Само да кажа, че ти откъде знаеш? А ти откъде знаеш? Ама аз го виждам, разбираш ли? Аз също го виждам. Ама аз комуникирам с тях, ти просто ама аз също седиш... комуникирам с тях, момиче! Аз също съм влязла в къщата. Същия момент, в който и ти си влязла в къщата. Пак, и аз също го наблюдавам. Тя ни обвини, че сме нападали Алекс, пък аз отидох и как добре ти, защо нали, да реално казваш, че ние сме нападнали след като нямаше абсолютно нищо такова. Всеки се опита да изслуша Алекс. Ма едното няма връзка с това, което аз говоря изобщо по никакъв начин, разбираш? А твоето как има връзка с цялото това нещо? Може ли да кажа аз на дума? Тя може ли да говори така нормално? Не, вече я познавам от равно време. Не, аз водя нормален разговор, но ти идваш в момента и тръгваш да ме нападаш. Усещам, че тя има някакъв необясним неприязан към мен, чисто по дефолт. Не съм те нападнала! Слушай си тона! Слушай си тона! И какво ми е на тона? Тона! Буквално съм ти задала въпрос! Отиди през звукарите и може да си чуеш тона! Абе, човек, ти добре ли си? Ти добре ли си? Аз съм много добре. Аз буквално ти задавам въпрос, защо казваше нападаме Алекс, като реално никой не е нападнал. Тя повтаря това, което ти си казал, използвайки примерно две по-различни думи. Буквално не казва абсолютно нищо. Аз се опитах дори да... То дори не може да се скараш с нея, защото тя няма... Не знам, тя си повтаря един и същ въпрос, не може да отговори на твоя. Ама реално няма и доводи, с които да се защити. Никой не напада Алекс, всички дори сме нали, на нейна страна, има право, че се ядосва за тия неща. Аз това съм си го изяснила с Алекс, обаче ти си такава супер, а вие тук няма какво да нападат Алекс. И тогава тя защо реагира така срещу вас? Ма тя не е реагирала срещу нас, тя реагира срещу... Тя реагира срещу нея, но в момента, в който вие тръгнахте да правите тая дискусия, тя защо ескалира още повече? Защото нищо не е станало, нали? Нищо не сте казали. Ма ние нищо не сме казали, ние се опитахме всеки да обидим. Не дей да викаш. Аз не викам. Контролирай си тона. Аз не викам. Контролирай си тона. Искаш да видиш кога аз викам. Вярвай ми, ако почна да викам, ще ме разбереш. Ти също ще ме разбереш, когато почна да викам. Но човека, който... Ама аз не казвам, че викаш. Оле, тя не. Човека, който не си контролира тона, това си ти. И човека, който тръгва да напада по някакъв начин, без да поиска да проведе нормален разговор, си ти. Значение. Аз мисля, че ти си инфантилна и че го казвам в най-искрения смисъл на думата, защото ти мисля, че наистина нещо не е наред с всеки. Ти не можеш да проведеш един нормален разговор, очевидно, дори да се опитваш да
държиш някакъв такъв тон, който не те... Не мисля, че има въобще какво да разговаряме. Повишава тон, не може да подкрепи становищата си, не може да се обоснови, търси подкрепление от други хора. Казваме, само ти не си добре, ти не си добре. Аз няма какво положително да си кажа с тебе и това е. До там тя няма по никакъв начин, който да се обоснови и да подкрепи становището си. Криела, аз не съм ходила да й се правя на приятелка и така нататък. Аз ясно, ясно съм си го показала, че не я харесвам. Аз никой не да ще знам. Аз си хапах пасичката. Сега, драма, сега. Двулични хора. Никой не е двуличен, аз по-то не е дошла, ако ти го казвам в лицето. Да. Двуличен, ако ходи, че го говоря за гърба, аз как според мен ти не си добре просто. Да, абсолютно. Факт. Не мисля, че това ти... са много хубави думи да излизат от устата на една дама, но няма значение. Ама да, е истина, да. Аз не мога да казвам само хубави думи, ако не виждам само хубави неща. Да. И няма проблем, няма абсолютно никакъв проблем. Не се притеснявай. То се вижда кой на какво и как реагира. Мале, това е когато един човек не може да изпъкне с нещо и гледа да изпъкне с нещо друго. Разбираш ли го това нещо? Но това се слуша предимно при жени. За Анджела ли говорим или за... Защото реално, нали, те двете победиха. И тя се почувства като победител. Но реално, тя не е показала качествата за победител, нали, гласовите възможности. Не, ти имаш невероятни качества. И тя вижда, че аз имам тия гласови възможности. И от това нещо се едно изпитва яд и ескалира по друг начин, защото няма как това да го каже. Компренде? Всички хиляда пъти казваме, че ти наистина прояви най-хубавите. Аз съм напълно съгласен. Че беше за победител. Но... това никой не го е оспорвал, разбираш ли? И какво аз, от това? Аз за това... Не. Смисъл? Идеята е, че това казах и на Алекс си го казах. Факт е, че ти се справи най-добре с, нали, певческите ти способности. Ево за което аз не очаквах, че имаш толкова хубав глас. Обаче... защото аз виждам твоите реакции. Кои реакции? Аз как съм реагирал? Какво съм направила? Аз имам чувство, че ти казваш, че тя ти за нещо като завист става тук. Няма да го коментирам. Аз просто виждам, защото... чисти отношения, ти трябва да го коментираш с мен. По никакъв начин не тая абсолютно нищо към теб. Аз не съм много сигурна в това. Но аз виждам от ден едно, по някакъв начин, че ти все едно изпитваш някакъв неприязъм. Ама то, поради то е необяснима причина. Ама то е факт, аз не го крия. Поради аз каква причина? Това, че ти се усмихвам и така нататък, въобще не те харесвам. Не говоря за това. Ама няма как аз да харесвам всички, както и аз не очаквам всички. Ма аз също не харесвам всички и аз също не очаквам всички да ме харесвам. Именно, няма нищо още. Не смятам, че има причина, поради която да се нападаме. Ти търсиш причината, поради която аз не те харесвам тебе. Не търся така. Мога да ти кажа всичките причини, поради които не те харесвам. Първо, аз мятам, че е много прикрит човек. Не мисля, че се вписва в цялата обстановка с останалите участници в къщата. Също така, смятам, че е доста глупава. Алекс, може ли да дойда? Абсолютно права си. Абсолютно права си. Не може да има несправедливост. Имаш пълното право да е така. Просто тя играеше, подстрекана от мен. Съжалявам много, че така се случи. Разбирам те тебе. Абсолютно права си. Тя няма право, защото аз имам някакъв характер и ми викам мокве. Виж, искам да ти кажа нещо. Анджи е такова момиче, че е малко по-импулсивна. Но ти самата знаеш, че душата и не е лоша. Ама аз го казах, че искам да те питам нещо и да ми говориш съвсем честно. Много ясно. Ти... аз давай. Съм абсолютно за, че на Анджи душата ни е лоша. Да. Аз съм достатъчно сенситивна да го усещам. Разбира се. Това означава ли, че трябва да се съгласяваме и да сме окей с всичко, което излиза от една добра душа? В случая смяташ ли, че това, което тя направи, е от душата й или от това, че е подстрекана, от това, че съм ми казал, прави какво ти казвам? Не. В смисъл, не. Тя го прави? Ама аз не обвинявам. Ама защо? Аз я обвинявам за това, за държанието й. Това, което, когато тя смята, че има право да се държи зле с другите хора, защото тя има право. Аз не съм чул никой за нищо да говори като цяло. Аз ги чух оня ден. Нали? И една дума не казах и се направих, че няма проблем, защото няма. Добре, ще бъда много искрен с теб. Ако вие имате, аз затова попитах, има ли нещо извън играта, което вас да ви
да ви разделя. Аз не знаех, че тя е говорила за теб. Мен не ме разделя. Дори да знам, това е ваша работа, аз не искам да се меся между вас. Ако мога да ви спра и да ви помогна да се оправите, с удоволствие. Аз съм била скарана с нея. До момента, в който тя не прекалява, защото виж, трябва да има някакво елементарно уважение към хората, един към друг да имаме. Разбирам те, но хората сме различни. Що вие не ми се разказвате? Да, бе, различна, ама аз трябва ли да млъкна, защото тя е различна? Не, не трябва. Ето това е. Но в случая, е. В случая то беше мисия, разбира се, тя няма да ти каже млъкни, ако не я бях под стракава, разбираш? Така мисля. Виж, тя достатъчно избълва след това. Като тя... Ма тя е импулсивен човек, бе, Алекс. Абе, това не оправдава. Добре, ти какво смяташ? Че тук сме за да умирам от смях. Честно. Ако трябва да съм честен, аз съм казал какъв е моят мотив да вляза. Ма на всички ни е такъв. Да. На всички ни е такъв. Но знаеш ли какво е хубавото? Да дадеме нещо. И като се базикаме, да се базикаме. Това е. Ама не да има нещо, което е спрямо мен, защото, пак ще ти кажа, мен са ме поканили тук заради това, което съм аз. Разбира се. Това е. Добре, сега аз не се оправдавам, защото аз наистина съжалявам, че съм провалил мисията. Няма проблеми. Майната е на мисията. Няма проблеми. Но аз няма как да не застана за това, което мисля. Това е. Разбирам те. Но... И това не е оправдава нейното държание, защото има мисия. И ти го казвам, моето мнение е такова. Не, оспорвам мнението ти. Но аз имам мнение, че примерно, нали, целта на играта беше ние да сме жури, да говорим, да пляпаме глупости. Именно да бъдем такива, каквито бяхме. Да, просто тя пеше много добре. Факти. Аз го казах самия, бе, ей. Аз казах, че тя е най-добре пееща тук. Тя пее в пъти по-добре от мен. Не се усетих, че мога да има мисия. Няма проблем. Нали сме хора? Сгрешила си. Ситуацията не зависи само от нея. Тя зависи от вас. Ама нямаше как да кажа, пичува, имам мисия, не обръщайте внимание. Ама защо тогава аз реагирам към нея? Вие дайте си това сметка. Една мисия, едно и също нещо, аз реагирам към нея. Защо? Защото смятам, че мъжете обръщат повече внимание на Анджели. Моля те. Нали, това не бих си го и помислил, впрочем, ние сме на възраст, да си го мисля. Нали, въобще на мен няма ми мине през закъл от конеш. Аз реагирам към Анджи, защото тя има некултурно държание. Според мен и моите възприятия. По принцип говориш не за конкретната вечер, така ли? Не, говоря за конкретната вечер. Да, нали, за по принцип, какво да говоря? Смисъл, за по принцип това си тя няма общо моят живот. Първото нещо е, че аз си отвърнах на нещо, което тя, аз в този момент имах отказана компания, защото не съм свършила добре работата. И тя в този момент се появява и ми казва нещо дразнещо. И аз я пратих да пасе трева горе долу, ти го казвам. И отрязах и казах нещо сопнато. И това нямаше нищо общо с нея, защото тя приема лично. Ма мен проблема ми, аз не мога да се занимавам с нейните лични драми, разбираш ли? Защото не е всичко, което идва от някое лично, но когато някой ти каже, аре, млъквай. Няма нищо. Ще ти мине. Аз знам, че не мога да държиш лошо в себе си. Ела, искам да те гушна много съм. Аз не държи сега лошо, като сме чисти. Знам. Ох, миличката. Това е много хубаво, че си такава. Ако всички бяхме малко по-такива, да не даваме несправедливостта да такова. Аз много се радвам, че стана така. Сега ще ти кажа защо. Защото много маски паднаха. И сега в случая ще кажа аз нещо. И от ден три? Не от ден три, от ден първи. Повярвай ми, от ден първи. Много малко хора го забелязахте. И слушай, ма довери ми се. Реакцията на Алекс не беше правилна. Повярвай ми. Да, ама казах... ти не трябваш да й казваш млъкни. Ама много ясно, че ще й кажа млъкни. Бебе, тя почна да крещи. Ама си много емоционална. Така е. Така е, но тя започна да крещи първа. Това ще се види на камерите. Тя почна, о, колко е несправедливо. И аз казах, мъкни, за да запазим мисията, бе, човек. За да може всички да сме добре, разбираш ли, не се разстройвай. Това беше мисия. Не си виновна, пееш уникално. Между другото, аз Мариан ми каза, кажи 3, на Гошо каза, кажи 2, и аз два пъти го бутнах и викам, сигурен ли стоим? Вика, да, сигурен съм. И аз пак го бутам, викам, сигурен стой. Абе, мъкни, бе, ти си умна, довери ми се. И аз викам, добре, ще му се доверя, защото аз го виждам, че той е умен. И аз ми чатна, че имам мисия, разбираш, и почнах да го играя с него. Мисията на гадно жури, разбираш ли? И в случая, Алекс реагира много зле, което е окей. Тя търси справедливост, аз не обвинявам в това. Просто нейната реакция не беше правна и тя беше първият човек, който повиши тон. И когато аз видях, че тя тръгва да разваля мисията, аз се обърнах и казах, човек, мълкни. Даже не знам, че дали чу казах, бъди умна, изчакай. Не ли го казах това? Тя не го е разбрала това. Въпреки всичко, аз вярвам, че ние сме в къща на смешките.
къща на смешките. Не, не сме. И ще го видиш. Ти много добре имаш опит, знаеш за какво става въпрос. Ма то от нас зависи. Въпреки това не си взела полуката от Ергената. Прекалено емоционална си. Ами, скандалче. Най-интересният ден от престола ми в къщата. Едните се разкриват, другите се разкриват. А пък и сега сериозните участници в предаването са една крачка по-близо до успеха след този скандал. Ма аз и няма да си взема нещо, защото аз не съм извлекла нещо лошо от Ергената, ще взема полука. Взела си урока, смисъл, предполагам. Си урока, научила някакви неща, излизайки оттам. Научила съм се, но това не означава да прескачам себе си. Аз не съм научила да, но не, да не се чувам със себе. Ма не, вярно бе, хора, има. Аз ако вие... Натрихва ме най-тъжно, че вие не ме разбирате. А това означава, че вие не виждате какво се случва реално. Просто исках да обясня някои неща, как са нещата в нашия бранш, нали? Понеже тя, според мен, те първа настъпва в тези среди. Гледаме го така, че не е мисия. Ние даваме пример на България, че таланта трябва да бъде оценен с двойка и че това няма проблем и това е фън. Така, за мен това е пример. Нещо. Да, съгласен съм с тебе, обаче не съм съгласен с тебе, защото публиката... Да, не, аз искам казвам, да чуя, защото аз просто много искам да го чуя. Просто искам да ти кажа защо. Публиката е достатъчно умна. Примера, който ние даваме, е публиката. Не винаги. Хора, това е медия някаква. Това стига до много хора. Ти не знаеш хората как детето... Хората не са Ма ти не можеш да го знаеш това нещо. Напълно го знам, занимавам се от 10 години с това нещо. И на тях не им пука. Родителите, дето гледат това предаване, не им пука за това нещо. Затова ли аз имам така голяма аудитория от едно единствено предаване? Ако не им пукаше хора. Това е чудесно, че имаш голяма аудитория. Не, обаче... Виж, аз не се хваля, че имам голяма аудитория, задавам ти въпрос конкретен. Така, за трети път. Това е чудесно, че имаш голяма аудитория. Това обаче не е никакъв аргумент за това, което казвам аз. Напротив, ти каза, че хората са конскапаци и на тях не им прави впечатление такова нещо. Не, казах точно обратното. Казах, че хората не са конескапаци и ще видят кога едно е шега и кога друго не е. Точно това исках да се опитам ма, да ти кажа. Ма не мога, какво означава шега, бе, Дидо? Ама, това ние беше цялото шоу. Ние сме къща на инфлуенсърите, аз пак ще продължа да си държа на тая. Не сме музикай дълг, не сме нещо друго. Не сме къща на интелектуалците. Да, но има тук един талант, който ние не оценяваме. Как да не го оценихме? Аз лично казах 10 пъти, че това е най-якото пеене, което не съм очаквал изобщо някой да пее. Да, но вие казвате, но вие казвате, не е само че журито, журито има глас. През цялото време допри малко ми обяснявате, че единственият глас, който трябва да се чуе на журито, и аз като човек, който стрелил страни, трябва да си мълча. Слушай, Алекс, той няма предвид, че всичко е смешка, че това, което правим в момента, просто е за забава. Всеки е в роля. И че всеки е влязъл в роля. Да, ма има несправедливост. Аз честно ли не я разбирам? Ма не се стои зад нас и си говорим постоянно. То не е един участък и да го кажа това. Ние после казваме, примерно, това беше... Както пене, несправедливо се беше. Не може да вземем решение, това е нашите реакции, това е много да, повече от това да кажа. Нещо и изпълнението на тарачето, което е 20 пъти по и ние казваме това е окей. Okay. Същото беше и с публиката, не слушай, Алекс. Ако не ме разбирате, аз няма да мога ви обясня това, което мисля. Аз те разбирам и твоята гледна точка, но искам да ти обясня и неговата. Същото беше справедливо си към, примерно, ние, които бяхме публика. Ние на всичко давахме 10. Също не беше, нали, справедливо, но го правихме и така за забава, да. Да, ама тук няма несправедливост. Ама не е нужно да демонстрираш справедливост, за да стане ясно кое е справедливо и кое не е справедливо. Запротив, това съм аз. Ама ние не сме само вие няма да искате, вие искате от мен аз да не реагирам по някакъв начин, това съм аз и за мен това не е окей. И аз имам моите причини да не е окей, защото в моето мислене, в моето, това, което аз искам да се вижда от това, което ние правиме, защото нашата отговорност явно е по-голяма, отколкото ви издавате сметка. Ама нашата отговорност не е един участък от времето, в което тук имаше несправедливост. Които са с мисия, кажат нещо. Ние после си обсъдихме, че това е най-якото пеене между нас и кое повече искаш да издигнем някой на пьедестал. Ние сме си го казали. Виж, аз няма да се... пак ще ти го повторя, да не ме разбереш. Няма да се опитвам да те накарам да ме разбереш. Аз разбирам себе си. Добре, проблема е, че журито е казало, че не става. Това ли е проблема? Не, проблема е, че ние даваме пример на хората. Как даваме този пример, като ние си говорим, че това беше невероятно пеене? Чрез журито. Ама журито е било под мисия и трябва да е правило така. Какъв е проблема? Да, аз няма да спра. Аз съм реагирала така. Това, че според тебе аз не съм била права, е не... Какво твое мнение? Не, съм казал, че не си права. Аз ти обяснявам защо е ситуацията. Кой момент съм аз да не мислиш, че съм умна и не знам защо е ситуацията. Аз се обяснявам защо така съм реагирала. Бяхме там да се забавляваме, а тя си помисля, че това е някакво мега на сериозно шоу, което не беше така, това не знам.
Не знам, не знам за какво стана като цяло тая драма. То не има реално нищо, мисля, е твърде дълго, защото за пореден път обаче, да върши. Да, обаче излезе се едно, че аз съм ги... Не, за мен не излезе това. Да видиш, момиче, аз след това за мен е проблема приключи, за мен е имало виновен или не. Просто аз се обръщам, ви чувам нещо, идвам, казвам ти и за мен до там аз не съм помислил, че ти си казала нещо против мене. Ма никой, смисъл, единственото, което говорихме беше, аз не казах ли, че се почувствах, смисъл, ти беше там, когато тя ме отряза, аз се погледнах и свикам, бе, какво става? Аз си казах, спри, за да не става скандал. Аз нищо не ти казах и свикам. Да, и после ти каза, бе, да се качим горе. И реално всички се качихме, да век да клюкарстваме. Но за мен не е проблем. И смисъл, аз им казах и казах, нали, на котето, защото той не беше там и викам така стана. Вие разбирате, че за мен няма проблем това нещо. Вие може да си клюкарства, може да си правите каквото си кажа, но участвам. Не, не, не трябва да е така. Не, не, не това. Не трябва да е така, защото това се усети. За мен нелепото е нескъщната ситуация. Да, неска, ама тя няма нищо общо нескъщната ситуация в случая. Аз искам да обсъдим. Когато ти ми каза това за кумбата и така нататък, ти 5 минути след това стана и я хвана за ръка. И аз си викам, нещо става, смисъл. Долу като слезнах. Да, и си викам, тя начин наистина се опитва да ме манипулира. Аз седнах. Говорих с Рони и с Ели и им казах, дайте ми съвет, защото се чувствам някакси объркана и тъпо. Да, да, така е. Когато казах на кумбата, заготвянето просто ми даде обратна връзка, че мъжете обичат да ги да се грижат за тях. Ма хора, вие пак не мога да схванете, да, че аз не... Обсъждаме каза. Това каза. Аз не съм мислил, че има обида. Аз просто казах, че когато имаш да ми кажеш... Да. Но в случая аз буквално им споделих и тя каза какво и е направо впечатление. Защо тя видя, че аз ви видях? Да, абсолютно. И това стана изключително грозно. И, нали, да, аз съм надолу на етажа, вие говорите за мен и тя съвсем да, нормално идея и да го каже. Защото и аз да бях на едно място. Но аз проблем тогава направих ли ти? Ма няма, то няма казах какво да ми направиш на мен проблем, така. Именно. Ама ето, реално, аз защото даже... няма. Аз съм свикнала да говорят за мен. Аз просто втори път я чух. Аз мене постоянно говорят за мен. Чула, смисъл, не, аз втори, не... Ето като чух да коментираш пак ситуацията. И какво съм коментирала? Когато се видиш, ще разбереш. Не, бъркаш съм много жестоко. Не, не се, аз бях ето тук и си правих нещо. Нищо не сме коментирали буквално, човек. Аз не казах, че си коментирал нещо лошо. Нищо за тебе. Ма ти преди малко самата го каза, бе, човек, че пак коментираш за мен. Ние казах, ние, защото я видях, че те държи за ръка. И слушай, ма защото я видях, че те държи за ръка. И казах, кажи ми какво става, защото аз вече почнах да осъзнавам, че може би прави интриги. И тя ми каза, довери ми се, тя изчакай. Тя не е направила според мен интрига. След като аз съм започнала да търся път към всеки един участник, все пак, нали, ще живеем един месец. Тук нормално е да се опитам да намеря път към всеки. Тя го е приела с едно игра, двойна игра. Така, е, направила съм интригата, но е несъзнателно. Това е някакво нейно мнение. Просто... Абе, не дай да плачеш сега. Няма нужда да плачеш. Ти можеш да имаш всякакво мнение и това няма проблем. Ехо. Аз не знам какво мнение имам. Не знам какво съм направила. Вижте, няма проблем. Аз съм реагирала, защото аз имам причина да реагирам. И аз съм реагирала, защото аз също имам. И аз нямам против тебе. Ще те помоля никой повече да си позволяваш да ми кажеш да мълку. И аз се надявам, че да не ми викаш и да не ме отрязваш. Само че аз не виках на тебе. Да, но аз го приех се едно е към мен, защото ти... Айде сега повърни думите си. Приех го се едно, че е към мен. Ами не беше към тебе. Беше към вашата обща оценка. Но така изглеждаш. На тебе така ти изглежда. Не е само на мене. А на кой друг? Искам да ми кажеш има. Няма значение, не само на мене. Не можеш да хвърляш така. Няма значение, не искам да коментирам. Не, в случая... коментирай. Нали сме тук, за да изчистиме... Виж сега, когато казваш за всеки, нещо, да. Трябва да okay. можеш да заставаш. И това е един безплатен съвет, който ти давам. За много хора, по принцип... Кои са тези много хора? Аз имам най-много вина към Анджи, а Анджи към теб. Това е реално... А ти замислиш... Сега, искам да те питам, понеже тя е тук. Ти замислиш се, че може би този коментар на тераста, който ти спомена за кумбата, да, може би повлия най-много да, на това ми нещо. Го каза. Тя наистина супер много се разстрои. Извиняваме се супер много. Не знам, аз едва ли ще мога да и се доверя до някаква степен за напред. Ще си имаме едно на ум. Ми тая вечер осъзнах, че съм направила нещо много грозно. Какво? Направила съм интрига, която е нужна. Не се знам. Ние доста си поговорихме с трите, да. Да. Те нещата не имат нищо общо. Ма нищо общо, разбираш. Аз разбрах, че тя помисля, че е лично към нея.
Да. То не е лично към нея, аз просто защитих. Не, че аз съм викала у, и нали, защото аз вика като всички вас, у, у, и нали им викам да се махат, че е било към нея, а то не е било към нея. Също пачеш още? Просто ми така цълзите, не искам да плачеш. Те така, нали, до дима? Цялата караница, сучката, която стана, просто се натварих от това и просто не обичам такава негативна енергия, но то е съвсем нормално тук да има да стане нещо подобно. Не съм влязла с нагласата, нали, че всичко ще е розово и че няма да се случи нещо такова, просто... това е моят начин, просто аз да си махна негативната енергия. Извиках и Веси да говорим, защото реално Веси беше човека, който ми каза, че Алекс има неприязъм към мен и аз, понеже Веси ми беше най-близка още от самото начало, аз се доверих на нея и заснихме се трите, в смисъл поне така мисля за сега, не съм много сигурна. Ти беше човека, който каза, нали, ми направи причини и спомена за кумбата там и за приятелката на кумбата и някакви такива неща. А с готвенето? Да, с готвенето си викам до едно, значи тя ми прави някакви... Да, не сте, но не съм сигурна тя дали ги е наговорила като да те насъска. Ами, може и да не го е направила, да не е искала да ме насъска, но в случая, примерно, аз се повлях. Просто ти се повлия, да. А може би тя изобщо не иска, аз даже тя е толкова безобиден човек, а Веси е толкова такова. Това, което ми казват те, започвам да имам някакви проблясъци в мен, но дословно на 100% не си спомням всичко. И какво друго съм казала? Че най-вероятно изпитва неприязъм за това, че мъжите обръщат повече. Ми неприязъм, по принцип не знам как дори тая дума, не мога да я кажа. Аз но... не помня точно какво, че... Реално, тя... реално да... По-скоро съм казала, че ти получаваш повечето внимание, да. И може... Заради това тя да се държи така към мен. И аз в случая си казах, значи тя наистина има нещо, Алекс. За Алекс ти говоря, че има нещо против мен. И на мен ми направи впечатление. Но аз не съм имала предвид да е точно Алекс. Защото аз съм имала предвид дори и себе си. Реално създалата си ситуация не е вследствие на вина. Продукцията си е изцяло наша. Станало е, станало, майната. Гледай просто да не го правиш повече. Със сигурност. То всеки човек греши. Ние сме хора, за да грешим. Просто виж какво стана днес. Разбираш, виж какво стана днес. То от някакво, от нищо. Изговорихме си всичко и смятам, че се изчистихме напълно, но със сигурност ще трябва да им докажа не само на нея, на всички, че не е било умишлено. Просто. Благодарим, че гледахте и този епизод на Къщата на инфлуенсерите. Александра и Анджела уж се изясниха, но обвиниха Веси в цялата ситуация. Пишете в коментарите кой е виновен, дали Веси е в зародиша на всичко или просто Анджела и Александра не се харесват. Напишете също дали смятате, че Габриела прие прекалено навътре цялата игра и кой беше прав, тя или Ронси. Всички тези теми ще разискаме в събота от 19 часа в нашия подкаст, ще си кажете. А на гости ще ни бъде нашия стар приятел другар Бел. До тогава припомнете си всичко през тази седмица и... ще се видим, когато се видим. Чао! Следващия епизод ще видите. Е, там ми се ще е много тега. Каквото ти трябва, това ще правим, бе, ако ще куче ще бъдем, бе. Целувала те с маслиново червило. Надявам се да не мога да тим на минус от тая емисия, но... аз лично искам да взем нещо, понеже те наистина не осъзнават следващата седмица колко ще е тежка. Мисията на един инфлуенсър е да обогатява съдържанието на своите зрители, да ги кара се чувстват добре, да разнообразява ежедневието им и да ги учи на най-различни неща. Е, ще остана, бе! Беги.